Така, здравейте! Тъй като отдавна не съм правила такива включвания на лайв, на живо, ще помоля който се включи да даде обратна връзка, дали се чуваме, дали се виждаме с моята гостенка. Давам няколко секунди, за да започнем. И аз ще започна първо с моето представяне, защото всъщност за мен много по-важна е темата, не толкова коя съм аз, но с това първо събитие искам да отворя една поредица, която съм намислила от много време, под едно название "Жени говорят с жени". Аз съм Пепи Цанкова, аз съм сертифициран консултант по детски сън, работя с бременни и с вече родители на деца от 0 до 6 години. Йога учител съм. Прилагам холистични практики в работата ми с майките, затова всъщност може да ме познавате от Милувка за сън. Всъщност Милувка за сън стана мама в баланс. Имам по-добър фокус, т.е. не по-добър, по-изявен фокус към майките. И понеже темата с психичното здраве е изключително важна за мен, защото не веднъж съм споделяла, след раждането на първия ми син, аз преминах след родилна депресия. Във време, в което, ако и сега малко се говори, тогава още по-малко се говореше. И така усещам една стигма. Усещам, че продължава да седи един печат върху жени, които искат да си кажат, че не са добре. И за това, без много предисловия за мен, искам да поканя да се представи моята първа гостенка. Аз ви обещах да ви кажа защо тя е първа. И мислих да е накрая, но ще е сега в началото. С Женя се познаваме, не знам, може би вече няколко години по други проекти. Това, което много тя ме докосна, е, че както аз, така и тя, ние сме майки. Ние не сме психолози, не сме психиатри. Да, аз съм фармацевт, но това е съвсем друга страна на медицинското образование. Ние сме майки и всъщност ние можем, и тя го прави прекрасно, да говорим за това психично здраве. И както в предварителния ми разговор с нея направихме така една констатация, че да, ние може да не сме самата крайна помощ, но ние с нея сме от хората, които не само, че искаме, но ето, че и можем да бием барабана. Ние сме хората, които може да се обединим майки, минали, даже и да не са минали. Напротив, ако приобщим все повече жени и да говорим за това, хората, които имат вече чисто професионална насоченост към този проблем, ще се включат също още активно, още повече. Но за мен България има прекрасни специалисти, но малко се говори. И стига толкова. Женя, добре дошла. Моля те, представи се и да започваме по същество. Благодаря ти, Пепи, за представянето. Наистина, нещо, което общо имаме, това си го казахме по време на едно друго събитие, на което се видяхме, че и двете вярваме, че грижата за майката, грижата за нас самите е в основата за това да се грижим добре за нашите деца, за семейството като цяло. Както Пепи ме представи, последните години се занимавам с социално предприемачество, имам богат корпоративен опит и ставайки майка за първи път, в момента имам дъщеричка на 4 годинки, мен буквално темата за психичното здраве на майките стана моя мисия, естествено съчетано и с моя личен опит. И тук искам да вметна, че макар и след родилната депресия да бъде най-разпознаваемия проблем, моето убеждение и вярване е, че всяка майка се нуждае от емоционална подкрепа в този период, тъй като това наистина е един мощен транзит в нашия живот, смяна на идентичност. И в разговорите си с буквално стотици майки, психолози, специалисти, виждам как се повтарят едни и същи теми с смяната на ролята, партньорските отношения, връзката с майка с дете.
Наистина темите са страшно много. Имаме прекалено много информираност, прекалено много високи очаквания, което води до една свръхтревожност, чувството за вина в много жени, много майки, които се чувстват, че просто не се справят. Аз също съм пример за това. Това е мой личен път, как всъщност прегърнах тази тема. И в момента съм на път да реализирам като голям проект, който цели точно това, да даде емоционална валидация, психологическа подкрепа по един по-достъпен начин. Да. Да, аз използвах думата след родилна депресия съвсем умишлено, защото това е най-крайната фаза. Тук вече говорим за психично заболяване, а всъщност даже аз, тъй като не съм специалист, правила съм срещи с специалисти, не мога да кажа в какъв процент, но всички родили жени минават след родилна тъга и след родилна депресия, които са всъщност състояния, които могат да са не по-малко тежки. Нали? Няма изобщо да отваряме, разбрахме се с теб, че няма да говориме като специалисти, защото не сме, но това, което аз виждам в моята работа при консултирането и правенето на един по-добър сън на детето, връзката на това майката да бъде без ресурс е огромен. Просто ние не можем да работим. Да, понякога, конкретно в моята работа, това е като един затворен кръг, защото тя не е доспала, няма ресурс, в някакво тревожно състояние, обаче не споделя, не казва, прави се на много силна, прави се на можеща и продължава да върви, да цикли ден след ден. Всъщност нито успява да свърши работата, която сме започнали за съня на детето, което ще помогне много за нейното състояние, но всъщност тя може да почерпи ресурси от своите близки. И точно за това решихме да направим с теб тази среща днес, да говорим, че трябва да се говори. Точно така, наистина, както и ти спомена по-рано, стигмата по тази тема е много голяма. Несъмнено, включително и аз съм с вярването, че това е най-голямата благословие, най-голямото щастие, появата на едно дете. Само, че в нашето съзнание и в очакванията ни е много реалистичен, много романтичен образ на майчинството. И когато се сблъскаме с реалността, всъщност осъзнаваме, че заедно с щастливите мигове има, както и ти спомена, много недоспиване, преумора. В този момент обаче много от нас се затварят да говорят за тази страна, защото точно заради този страх да не бъдат осъдени, че не са достатъчно добри майки, че не обичат достатъчно децата си. Как така ще мрънкаш, като това е най-щастливото събитие в живота ти? Нали това искаш? Стегни се. Това са много чести фразички, които всички от нас сме чували. И в тази ситуация започва едно лутане и съмнение, само в мен ли е проблема, аз ли не съм добре. И всъщност точно тогава за мен лично, пак без да изказвам професионално мнение, тъй като нямам такова, започват тези депресивни мисли и тревожност. Коя съм аз в ролята си на майка? Добра майка ли съм? Да, така или иначе, ние винаги след раждането, така или иначе, природата ни е дала един период, в който ние да успеем отново да балансираме хормоните си. Нещо, което това е естествен процес, това е физиология. Ние така или иначе се борим с хормони. Идва недоспиването, което при всички положения се случва. Значи, казвам го като констант по детски сън. Нормално е в един период това да е част от живота ви. Разбира се, има как да се подобрят нещата и особено когато вече са извън норма, или както често ме питат тези таблички, ние задължително ли трябва да вкараме там детето като норма сън и будуване? Категорично не. Те са само за там, където има проблеми. Така че ето това също по някой път дава една преса. Моето дете не е така. Моето дете, една друга майка на
нали, знаете, площадките обикновено са нашето място за много комуникации, ми каза, че трябва да еди как си. Да, но всичките тези неща зависят само и единствено от вашето семейство, от вашата нагласа, от вашето желание по какъв начин да се случват, ако щете, и възпитанието, защото това също е личен избор. И в един момент, когато започне едно сравнение с другите майки, искам да ви кажа, че от дългата ми работа с много майки има един, не знам как да го кажа, един момент, който малко се премълчава, включително и за това, че децата не спят. И това отново натиска майката. Към ето, аз не съм добра майка, аз не се справям. Значи при мен това не работи или това не се случи. И какво става? Пресата отново продължава. Разбира се, самата жена вече е изтощена физически, емоционално. Тя обикновено се грижи, продължава да се грижи всъщност и за дома, и за да е сготвено, и да е изчистено. Разбира се, татковците са прекрасни. Аз наблюдавам, че все повече започват да се включват активно, но да си кажем честно, всичко минава през нас. И когато се натрупа толкова много неща на гърба ни, ние си казваме, ами там се справят, нали? Трябва да се постарая още малко. Някъде аз нещо не успявам. И ето там, според мен, влизаме точно в това неговорене, несподеляне, да си кажем, ей, не се справям. Защото стигмата, пак само да довърша, защото това супер много ми е болезнено, толкова пъти съм го чувала за мен самата, хайде сега, какво толкова? Всички така сме били. Всички сме гледали деца. И хубаво да ям, аз нямам вашите сили. Аз нямам вашата устойчивост. Това прави ли ме по-малко майка? Не. Обаче и аз не говорих. И аз млъкнах, защото така казваше обществото. И какво стана? Сринах се. Точно така, веднъж, както и ти спомена, е сравнението, но веднъж са и високите очаквания към нас самите. Аз мисля, че вече го споменах относно свръхинформацията, защото ние имаме един безкрайен списък с неща, които са най-добре да се случат за нашето дете. Първо, че се проявява и до известна степен центризъм върху детето и прекален фокус всичко да е перфектно, но реалността е такава, че няма как нито да има перфектен режим за сън, не знам дали ще се съгласиш с мен. Точно така. Тогава, когато майката изпадне в една фрустрация, обвинение, че тя не се справя, се получава една въртележка, защото тя предава този стрес към детето. И в семейната среда започват конфликти, особено ако има разминаване между вижданията на двамата партньори относно режим или други възпитателни подходи. И в крайна сметка става доста напрегната обстановка. А най-важното нещо е майката да бъде спокойна. Дори в моментите, когато не може да контролира ситуациите, дори в моментите, когато прави неща, които са извън списъка с най-добрите неща за моето дете. Нали, сега не искам да давам примери, които са вредни примери, но това, което наблюдавам, че се изпада в една свръхперфекционизъм, да кажем, моето дете никога да не гледа телевизия, никога да не... Неща, които е много трудно да контролираме. В смисъл, не е нужно да изпадаме в някакво много крайно състояние, че ние не се справяме, не сме добри майки, ако понякога си позволим тези от забранени или вредни неща, или ако случайно детето ни попадне в такава ситуация. В смисъл, всичко е наред, стига ние да може да поставим граница, да приемем, че и ние като всички останали сме нормални хора и е нормално да грешим. Тоест, нормално е да правим и даже не би го нарекла грешки, но просто неща, които не винаги са в списъка с най-добрите неща, които трябва да правим за детето ни. Точно така. Не случайно Миловка за сън стана мама в баланс. Търся баланса. Наистина обичаме да слагаме някакви печати, това никога, това задължително,
неща, които практически никога не работят. Ето, аз използвам пак никога, но майките, минали поне половин година след раждането, знаят, че много от нещата, които са прочели или които са си обещали и си казали, аз това няма да го правя, никога няма да правя еди какво си, че понякога това се налага. Именно важно е баланса и аз отново се връщам към това, което аз много искам ти сега да разкажеш какво конкретно правиш, защото то е едно наистина много, как да кажа, реално нещо, което правиш. Това е да си говорим. Това е на площадката много често има някакво съревнование, не само за съня, нали? Аз си говоря за съня, защото това си е моята област, и също за възпитание, а да не говорим, нали, да не отваряме темата за кой как пораства на сантиметри, на килограми или колко бързо е казал еди каква си думичка или какво ли не знаете със сигурност. Да. Обаче, колко са разговорите на площадката пред някоя жена, разбира се, която имате повече доверие. И не само, аз много искам да се обърна за това говорене и в дома. Значи с този човек, вие сте създали дете, значи за да стигнете до този момент да създадете, да родите дете, да осиновите дете, независимо по какъв начин сте родители, значи вие сте се доверили на този човек. А защо не се доверявате да му кажете, ей, не се чувствам добре? Не, даже и да не знаете какво ви е. Първата стъпка е самото говорене, самото споделяне. Има една хубава крилата мисъл, че нали, когато ученика е готов, учителя идва и всъщност само казвайки, само заявявайки, че вие искате помощ, бъдете сигурни, че тя ще дойде от някъде. Моля те, разкажи за това, което ти правиш. Да, докато те слушам, само няколко коментара. Много от жените, с които сме говорили, а ние в момента провеждаме и национално психологическо проучване, имаме близо вече 600 жени, които се включиха и споделят много силни емоции, чувства, за че не са разбрани, не са подкрепени. И във връзка с това, което каза, защо не говорят, защото изпитват страх, изпитват срам, че ще бъдат опрекнати. Вече го засегнахме това като тема, но точно заради този идеалистичен образ, който се създава за майката, която трябва да, нали, това е най-щастливия период, тя трябва да е усмихната, да се чувства добре, нали, най-смисленото нещо се е случило, то е така. И тези мисли и чувства, както и ти спомена, повечето разговори се въртят около нашите деца, което е нормално, те са нашия приоритет, но много са малко местата, дори публични места, като събития, както ти спомена, където някой споменава и за важността как се чувства майката. Представям си всички тези форуми, на които и аз ходя и събирам ценна информация, но цялата информация е за децата, нали така, за различни теми, как различни неща да ги научим, което също създава едно усещане за смисъл, трябва ли моето дете да ходи на всички тези занимания, за да може аз да се чувствам, че се справям добре, достатъчно ли влагам време, ресурси да го развивам и така нататък. Това е една лирична скоба на твоя въпрос. Иначе с какво се занимавам аз? Както споменах, след като станах майка, темата за психичното здраве стана моя мисия. Започнах с множество дълбочини интервюта с майки на деца между 0 и 3 години. Впоследствие се присъединиха към мен учени от Института по изследване на населението на човек към БАН, психолози, техническия ми съдружник, с който сме имали други проекти. И така, обединени около тази мисия, започнахме да мислим в посока какво може да направим така, че да направим тази подкрепа по-достъпна. Видяхме, че съществуват множество проучвания, академични проучвания с клинични изпитвания и доказани практики, които обаче са писани буквално от учени за учени, на сложен академичен език, не достигат до майките и всъщност ние
направихме една огромна база от такива проучвания, които с помощта на новите технологии, именно изкуствен интелект, обучихме модел с насоки и познания от специалисти, така че да може да предоставя тази информация на по-лесен, разбираем, достъпен начин. И така се роди идеята за Mumfident, приложение, което буквално очакваме съвсем скоро да стартираме. Всъщност всички включили се в проучването ще получат 3-месечен безплатен достъп до него. Най-простичко казано, ролята му е да води разговор и да дава информация, която е базирана на достоверни източници, така че да бъде до майката, когато тя има нужда. Както казахме, информацията съществува, но когато си в дадена ситуация и се нуждаеш просто да говориш, просто да споделиш, дори би било на един случай, както ние сме създали виртуален психологически асистент, това може да е първата крачка. Ако ти се нуждаеш от по-професионална помощ, ние сме заложили инструкции кога всъщност да бъдеш насочена към такава, което не е нашата крайна цел, но това е част от проблема да индикираме всъщност кога наистина е нужна помощта от специалист и кога може майката с нейните ресурси да се справи, използвайки съвети, които, както споменах, са достоверни, или примери от други майки, които са минали по този път. А това проучване, пък, което правим, ще ни помогне да адаптираме към българския контекст, защото повечето проучвания, както може да се досетите, те не са в България, те са световни. Но за да може това да бъде по-близко до българските майки, ние искаме да научим какви са вашите болки, през какво минавате, как се чувствате, какви стени срещате, както говорихме вече, страха, срама и други емоции, за да може да адаптираме тази информация, този инструмент, ние така го дефинираме като инструмент за самопомощ, тъй като той не замества терапия, не замества работа с специалист, така че той да бъде адаптиран културно и социално към нашата действителност. Да, т.е. да разбирам, че това е като не точно, но с идеята да е като едно място, където няма кой да съди жената. Има точно само тя да каже и да получи насока на къде да тръгне. Защото да, по някой път ние имаме нужда само да изговориме някои неща. Просто някой да седи на среща, чисто емпатично да седи и да слуша ние какво говорим, защото понякога и такъв човек нямаме в живота. Така че това е прекрасна идея. Аз от самото начало следя, ние даже мисля, че точно тогава беше един от първите ни разговори, че е хубаво да направим някаква такава среща, за да може, пак опирам до думата говорене, споделяне, и когато се говори и споделя, ще дойде и чуването, ще дойде и помощта, защото много си права с всичките прекрасни обучителни семинари, конференции, те дават много знания, но по някой път не сме в нашия ресурс да чуем какво е правилно да направим, защото нямаме ресурса в момента. И тогава започва, аз чувам нещо много качествено, нещо много добро и правилно от лица, които го разбират, аз защо не мога да го направя? Аз не съм добра майка. Нали, винаги, каквото и да въртим случаем, знаете, че отиваме към това. Аз не съм добра майка. И всъщност това, което ти разработваш, това, което ще се случва и ще се случва, е всъщност да има такова място. Аз много харесвам, има и такива групи за споделяне, които действително просто е място, защитено място, където няма упреци, където няма негативи, няма критика. Просто ние жените да говорим. Абсолютно. С една малка вметка, съгласна съм с това, което каза. За съжаление, обаче, много често, дори от нас самите жените, срещаме критика и неразбиране. Буквално малко преди да влезна, попаднах на един пост от такава група, в която, да, естествено, че има и много подкрепа, но много често има и осъждане. Неразбиране, защото просто някоя друга майка, естествено,
аз си го обяснявам това, че ако някой заеме такава позиция, то е защото той е минал през доста също труден път и може би това, което е споделено, му се струва много по-безобидно и затова такава реакция провокира. В случая беше с майка с 2 деца, която се споделяше, че не се чувства добре покрай това, че те са във ваканция, има ремонт, не се доспива и коментарите бяха: самотните майките как се справят? Така че на английски има такъв термин, като mom shaming го казват. Ние самите жени понякога не се подкрепяме в това. Някакси може би защото сме се изолирали и сме си страдали сами, когато някоя друга жена го направи, може би първосигналната реакция на някои хора е да критикуват или да не да перспектива. Да. Наистина, и аз това го забелязвам, даже доста често точно това говоря при мен, много темата със съня, както темата за кърмене, защото както и за нощните събуждания, независимо дали за кърмене или просто детето има някакви проблеми в самия режим, за една майка това може да не е толкова натоварващо, но за друга майка 2 пъти да стане. Даже ако се включи и кърмене, това е брутално много. И всъщност, наистина, аз не знам как да се научим да не съдим една друга. Това, според мен, е част от израстването на всяка жена. И тези съдения надали ще спрат. По-скоро за мен е важното, че се появяват места и това, което ти правиш, това, което и аз ще се опитвам да правя, без да съм специалист, просто да е място за говорене, за да знаят, че има място, където пък всъщност тази критика няма да я получат, защото много често пък точно тази критика ни довършва. И тя затвърждава усещането, че не се справяме. И да, може да дойде именно от жена. Но аз винаги гледам да извлека някоя ситуация. Да. И всъщност тези ситуации винаги ще ги има, обаче станат ли повече местата, където жените имат къде да говорят, това ще бъде една добра стъпка напред. Аз искам да прочета един много хубав коментар, защото не знам ти дали го виждаш, от една много любима моя жена, която също познавам от различни събития. Тя благовеста, казва: благодаря ви, дами, не само майките, а техните близки е добре да чуят тези думи и разговор, защото, за съжаление, много често натискът и очакванията идват точно от околните. Да, точно това си говорихме, че да, но аз лично, минавайки един доста голям житейски опит, и професионален, и личен, и преминавайки през много неща в моя живот, съм стигнала до убеждението, че по-добре е да залагаме на личната отговорност. Да, не точно до някъде барон Мюнхгаузен сами да се измъкнем. По-скоро това да очакваме другите да ни разберат не работи много. Още повече, разбирайки и за след родилната депресия при мъжете, нещо, което също е една много тежка тема, която пък съвсем не се говори в България. Нашите партньори и особено нашите родители, които са от малко по-старо поколение, говоря, които те няма как да ги знаят какви са симптомите на тези неща, ако ние не си кажем и ние не да кажем: имам еди каква си там диагноза. Просто нещо не ми е добре. Дай да видим какво не ми е добре. Дай да тръгнем от някъде. Така че да, хубаво е да ги чуят и близките, но за мен отговорността тръгва от нас самите майки и за това харесвам пак неща като теб, защото тук при теб отговаря майката, не отговаря близките. И да, имаме още съденето и сравняването. Поздравления за инициативата от Цветелина Каравасилева, която също работи с деца. Темата е обширна до степен, че неизмерима. Дали да говорим за отговорността на самите майки, и то даже не толкова отговорността. Чакай сега, тая дума всъщност е много тежка. Отговорността в ситуация, когато ти не си добре. По-скоро
Аз както обичам един израз себеобич, да минем през себеобичта към себе си. И аз се радвам, че има хора като теб, които аз също съм майка на 2 великолепни деца. Те са център на Вселената и на живота ни. Да, но преди този център сме били ние. И ако забравим този център новия няма как също да съществува добре. И аз по-скоро виждам майката, даже не само майката, изобщо семейството като единица, независимо с партньор, съпруг. Ние сме един стожер и ние трябва да сме се погрижили за себе си, за да може тук да има стабилност. И тук този нов център, който се върти, нашето дете, нашите деца, те наистина да бъдат подкрепени по правилния за тях начин. Нали, защото това тук с как е при мен, как е при детето, също е една много голяма тема, дет няма да отваряме. Така че говоренето, аз апелирам към майките. Дали хубаво би било и към техните близки, но тези срещи обикновено ги правиме майки като мен. Сега като те слушам, имам и една асоциация. Говоренето и с самите ни деца. Тоест, мама не винаги е в нейния перфектен образ. Тя може да е ядосана, тя може да е изморена. И говорейки за тези емоции пред самите си деца, показвайки тази наша страна, очевидно те виждат, ако има, да кажем, причина да се повиши тон и така нататък, но след това да се проведе точно както ти каза, това говорене пред близки, то е и говоренето с детето, обясняването на емоциите. Нещо, което ние като общество много малко обръщаме внимание. Обикновено се говори за други неща, нали? Емоциите, връщайки се назад пък поколението, в което ние сме израснали, това като че ли за повечето семейства е тема табу, смисъл изобщо психичното здраве. Нека да започнем от там. Как очакваме майчиното психично здраве да не е стигма, предположение, че все още психичното здраве като цяло съществува стигма срещу него. Много хора се притесняват да споделят през какво минават, защото знаем, може да им се лепне етикет ти си луд, нали, нещо не си добре. А пък камо ли една майка? В смисъл, как... така че до голяма степен аз също съм съгласна с това, което каза, че отговорността е при нас, но когато имаме толкова много силни убеждения срещу нас, наистина се изисква много голяма смелост, много голяма осъзнатост и работа със себе си, така че ти да се противопоставиш и да говориш свободно. Да, аз за това искам да сме даже една крачка по-назад, защото това с осъзнаването и работата, знаеш, че вече влизаме в една много дълбока работа, която не всички или поне в началото на майчинството имат даже физическата възможност, не само дали са стигнали до тая мисъл, да стигнем до момента, в който е нормално да кажеш, че не си добре. Само тук да стъпим на тая основа. И от тук нататък аз съм сигурна, професионалисти в България във всяка една област има прекрасни. Но как да стигна, как да се свържем? Нали, трябва да направим тази крачка, да заявим, че тук нещо не е добре. Да. Знаеш ли, слушайки те си мисля, по принцип нормално, малко до някаква степен може да се възприеме като шаблон, защото за всеки нормално е различно и тук до голяма степен, бидейки заливани от толкова много информация и някакси вярвайки, че отговорът е някъде другаде, не в нас, ами някой друг ще ни го каже. Някой в някоя книга, някой специалист по-добре знае аз как да се грижа за детето си и така нататък. И някакси загубваме тази интуиция или я заглушаваме, която пък всъщност е много важен компас да наистина да направим това, което би било добро и за нас, и за нашето дете. Така че мисълта ми беше, че
за всеки наистина са много индивидуални случаите и няма как да ги поставим в рамка, но точно това съмнение, защото всяка една от нас, включително и аз самата, за много неща, съм си задавала въпрос, това нормално ли е? Само при мен ли е проблема? И много майки са така. От всички тези жени, които се включиха в нашето проучване, наистина много силни чувства и емоции. И самия факт, че използваш такива думи, за да изразиш емоциите си, тук вече светва една лампичка. Както ти каза, може да изглежда в рамките на нормалното, че се будиш веднъж или два пъти за кърмене на детето си, обаче ти да го усещаш като изключително непосилно нещо. И тогава всъщност това нормално ли е? Знаеш ли, сега като го каза, това се сетих, понеже писах няколко така поста за нашето събитие, всъщност всеки път повтарях едно и също. Едно и също. И да, наистина, кое е нормалното, кое е правилното, кое е неправилното, нали, това са едни етикети. Да, аз искам да направим, ето пак ще използвам нормално да говорим. Може би по-скоро да си позволяваме да говорим. С интуицията, аз отначало, когато започнах да работя и да, много ми беше така, чувай майчината си интуиция, слушай се навътре, обаче, знаеш какво се случва? Майките, с които аз работя, те много често нямат сили да чуят интуицията си. Защото те са крайно изтощени, крайно изморени. И всъщност интуиция ли е? Майка ми ли е? Мъжа ми ли е? Съседката ли е? Почва едно мещане на тези гласчета. И аз за това се радвам на места, които са защитени, като това, което ти създаваш, защото там, просто като тръгна от позиция не се чувствам добре, може да се определи някакъв път. Защото моите майки, с които работят, често не чуват интуицията си. Именно защото нямат никакъв ресурс. Самите те. Абсолютно. И пак казвам, това е говоренето. Просто да напишеш, да кажеш, да се обадиш на някой, на близък, на доверен или на недоверен, но на човек, който е специалист в областта и да си кажеш, нещо не е наред. Да. И понякога е въпрос и първо да говориш и да ти бъде зададен правилния въпрос. Тоест или самата ти да рефлектираш върху него, но това, както каза ти, отнема много ресурси. Буквално в ежедневието, особено в по-интензивните периоди, когато детето е по-малко, е на прага на непосилното. Тоест, точно така. Сега не се сещам на български как се казваше този термин с mommy's brain, който, нали, толкова много неща ни минават през съзнанието, че ние нямаме капацитета или, както казваш ти, започваме да мислим, но забиваме в мислите си, защото чуваме прекалено много гласове, прекалено много мнения, веднъж от обществото, може и от специалисти, може и от обкръжението, от социалните мрежи и се загубваме в тази информация и се лутаме кое е най-правилното, защото мисля, че тук почти всяка майка би се препознала, че ние все искаме най-доброто за детето ни. Когато има толкова много информация, кое е най-доброто, пък тя е и противоречива. Да. И оттам нататък се загубваме. Да, аз затова имам един съвет, който много обичам да го казвам на бременните. Нали, то може още и в първите месеци, но тогава вече е малко по-трудно да се осъществи. Когато имам консултация с бременни жени, винаги казвам, направете си един списък, така както си намирате педиатър за вашето дете, както си търсите болницата или евентуално избор на лекуващ екип, на израждащ екип, така, всичко, което сте решили да направите покрай своето раждане. Така си намерете и хора, доверени хора. Намерете си
докато сме бремени, нали, особено ако е първото, знаеш колко много време имаме, всичко още е много розово, всичко е много, нали, цветя и рози. Да, винаги казвам, не е цветя и рози майчинството, но преди това имаме време и може да разгледаме, да слушаме, да провериме и да си намериме. Разбира се, нали, започвам с, пак задължително това е един педиатър, но в момента има толкова много специалисти, които могат само за един разговор да ти помогнат толкова много. Нали, това са консултантите по кърване, които са великолепни в България. Консултантите по детски сън, нали, надявам се, аз съм, шегувам се, не се шегувам, аз съм. Психолози, айде психиатрите да речем, да ги оставим за, нали, един, ако някой път те ще се стигне до тях. Лекари, специалисти или хора, които се занимават с по някакъв начин психично здраве. Това, което ти правиш. И просто си правим един списък с техните имена и техните координати. И когато ни потрябват просто цък, защото вие вече сте го харесали този човек, вие вече сте му се доверили, а не те първа аз къде и на кого да се обадя. И затова много те моля, след като свърши събитието, то ще остане, служи и там всичките твои координати, всичко, което могат да стигнат до теб тези майки, за да може наистина да говорим и да стане чуваемост. Абсолютно съм съгласна с теб. Всъщност това е идеята на това проучване, което вече няколко пъти споделих. Целта ни е да достигнем поне 1000 жени да се включат. Както казах, към момента имаме 600, но след това ще се изготви много детайлен анализ, който наистина, както ти каза, буквално си представям отново тема за разговор, да тръбим и да говорим. Ще имаме повод да говорим не само с световни официални статистики, а наистина как се чувстват майките в България. Заложили сме много интересни хипотези, като да кажем как менталното здраве, психичното състояние на майките е обвързано и с нашата демографска криза. Решението да имаш повторно дете. Не искам да издавам сега предварителни резултати, защото не искам да повлияя на самото проучване, но като цяло изследваме до каква степен наистина това как ние се чувстваме афектира семейната динамика, отношенията, кои са най-трудните периоди също, най-големите предизвикателства. И наистина, въпреки че проучването е доста обстойно, отнема между 20 и 30 минути, сме изненадени да видим на отворените въпроси много дълги излияния на майките, които буквално, когато така имам време да прочета, ми се пълнят очите със сълзи, защото са много емоционално наситени, много силни епитети са използвани, като усещането, че потъват, че са безизходица. В смисъл, нали, това са неща, които на първа мисъл никога не би асоциирал с една майка, която най-вероятно на улицата ще видиш щастлива, усмихната и тя може и да е, но заедно с това, като някакъв паралелен свят, са и другите емоции. Тоест, те вървят ръка за ръка. Аз не вярвам в понятия като щастлив съм. Щастлив съм не е константа. Щастието идва и с други емоции, понякога и с болка. Така че, да, това е много така фрапиращо, но понякога най-голямото ни щастие, смисъл, има болка в него. Да, темата, че израстваме през болката, то е ясно. Много ме разчувства с това, което споделяш, че значи наистина има потребност от това нещо и всъщност все повече се отварят, за да напишат тези дълги думи в отворените въпроси. Това си е всъщност един вид споделяне и е прекрасно, че предоставяте тази възможност. Значи ето тези майки, които са минали през теб, призовавам и тези, които не са минали и ни слушат сега или ще ни слушат на запис. Виждате ли? Има място.
Жени, аз мисля, че може да говорим Със много дълго, сигурност. но Много. аз предлагам да спрем до тук. Отворихме темата, т.е. тя е отворена. Ще оставиш твоите координати, моите също са, това е в моята страница, т.е. знаете и мен къде може да ме намерите. Нека да продължим да говорим за психичното здраве на майките в България. Тема, която всички някак си тихичко си шушукаме, казваме, много е силна тази тема, да, важна е. И всъщност после пак пазим тишина. Пак не смеем да кажем, че не сме добре и че имаме нужда от помощ. И пак повтарям, завършвам срещата ни с това, че помощ има. Но първата крачка я прави самата майка. Или ако има тази, даже то не е сила, по-скоро да застане пред някой близък и да каже: ей, не съм добре. Дори пред самата себе си. Много, много силно въобщение, Пепи. Наистина няма какво друго да добавя, освен не се страхувайте наистина да споделите как се чувствате. Надявам се това да... Ние с Пепи не сме единствените, които говорим за тази тема. Аз се радвам да видя, че така започва едно течение в тази посока и наистина, за да има промяна, просто трябва да се обединим и заедно да говорим по-свободно, за да може наистина майките, които, както ти спомена, нямат ресурса, тези думи да стигнат до тях и да им помогнем по този начин. Точно така. Безкрайно благодаря, Женя, за днешната среща, а пък вие очаквайте следващия ми гост в Жени говорят с жени. Не знам, така го измислих как звучи. Може да ми кажете дали на прима виста ми дойде, защото жените в България, аз знам, че искаме, но трябва да говорим. Прекрасен ден от мен на всички. Ще се радвам и на обратна връзка и на въпроси и свържете се с Женя. Благодаря и аз. Страхотен ден на всички.